Какво казал Муфаса на Симба преди да умре? Почваме. Глас, стани! Глас, мирно! Кио Файл, ако ще чуете, защото сме толкова депресирани и тъжни, това е защото лятото свършва и идва 15 септември. С него идват и проблемите, идва училището. Идват и контролните, идват и домашните. Да, маме! Гадно е! Ние находим на училище вече. Гари! Това не беше на работа. Защото аз след малко трябва да ходя. Днеска ли си, аз съм нощна по-късно. Кога почиваш на 4 седмица? Нямам почивка, то всички взеха отпуски. Моите свършиха, май. Кимо, имаме шигата на страна, това са вашите любими татко и шиги. Имаме вода, казваме смешка и съответно другия не трябва да се разсмее. За да ни покажете, че харесвате таткови шиги, трябва да харесате клипа и да ни последвате в Инстаграм. В момента сме някъде около 6000 последователи, но при 8000 последователи нов епизод веднага, така че ударете тос. Фоллоу! А сега, нека смешките започнат. Петре, на твоите години Александър Велики е владел половината свят. Така е, госпожо, но той учил при Аристотел, а пас. Иванчо имаше странна болест. Когато запалеше цигара пред баща си, започваше да му тече кръв от носа. Иванчо е на изпит. Така, Иванчо, аз нямам, той няма, ти нямаш. Това в какво време? Сиромашко, господин. Защо Батман винаги е облечен в черно? Защото не иска да бъде застрелян. А защо Робин тогава винаги е облечен в цветно? Защото Батман не иска да бъде застрелян. Сега, почваме. Глеме в ноутс. Хомосексуалист отива в аптека. Добър ден, един требестан моля. А, ще вдигаме самолета, а? А, не, ще се возим. Този е малко по-тематичен, наскоро излезен ли цар Лъв. Какво казал Муфаса на Симба преди да умре? I love you. Майко. С кръста ти колко е гадно пази. Какво не си пе? Какво не си пе? Ай, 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 покажи се камера. На моето зверя, на моята смечка! Тъсиш си в хотел в Гърция. Три ваго. Гледаш цените? Е, баго. Гоша, скоро започва да ходя на психиатър и се заговорихме, станахме приятели. Сега всеки път, като не ви ми каза, е, какво става? Що наскоро? Чао! Татко, ще излизам, имаш ли някакви пари? Имам си, не, ти не се пресиня. А, стига, че! Една у! Страшна татуировка, какво означава? Вежди. Какво беше? Знаеш ли как псуват джадаите? Нека майка ти бъде с мен. Семейство в ресторант. Приключили с храненето и бащата казва на сервитьорката: служете каквото останало вкъщи за кучето. И децата на семейството: ура, ще си имаме куче! Ч-ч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 
Знаеш ли къде живее Али? У баба си. Али, баба... Значи у баба си. Ники, един слепец минава покрай магазин за риба. И вървява. Привет, дами. Действието много се развива в училище Гоша. Иванчо, я кажи сега, Асеновград какво е? Село или град? Село, госпожо. Не бе, Иванчо, град е. То си личи по завършека на името. Добре, госпожо, тогава какво е Козлодуй? Никой. Абсолютно никой на света. Абсолютно нито една душа жива на планетата. Баба ми. Искаш ли пюрик с армалия, бунак? Знаеш ли как заболекарките кръщават децата си? Емайло. Какво би казал персонажът на Арнолд Шварценегър в Терминатор, ако беше от Чопския край? Паше доа. Знаеш ли как IT специалистите викат на котките си? Мац писи писи, мац писи писи. На следващата ми шега ще трябва да пляскаш с ръце, да ми направиш бит. Чуваш? Е така, давай. Майната им на комарите, майната им от сърце, а тука е някакъв педарат им плеса. Знаеш, че краставеците са 90% вода. Ако вървя по краставеците си, означава ли, че съм 90% Исус? Не беше ли Моисей? Моисей я разделяше. Двама негри дошли в България и се хванали на бас. Кой ще стане по-голям българин за една година? Виждат се след една година, нали? Минало всичко успешно. И един я започнал. Вчера бях с жена ми на ресторант, ядох шопска салата, пих ракия, слушах хоро, играх хоро, слушах българска музика. Другия го гледал, гледал и му казал: пей бе, циган! Семейен скандал! Ще напиша на леглото с боя, че си простак! Защо? Да научи целият град! Знаеш ли къде ходят на почивка през лятото от мастителите? На хълки дики. Какви капки ми сложихте в ушите, понеже едва не чувам? Капчета. Дами и господа, скъпи сънародници, представям ви кралът на кринджа! Пийте, Влад, пийте, пийте. Давайте. Готови ли сте? Значи, един студент от София приключва с семестъра летния и отива на плажа. Кажем, това се случва някъде 80-те години. И там взима си една стая при една баба. И докато я вземе, веднага отива на плаж. Той е така много въодушевен, доволен, ляга. Обаче е много изморен, защото е пътувал цяла вечер. И заспива. И върти се той, нали, там. Толкова му е хубаво, приятно, сънува някакви много хубави картини. Как картини? По едно време се събужда, обаче целия е изгорял. Пред отзад, защото се е въртял там. И направо червен, много боли, не знае какво да прави, отиде в аптеката. Пита там за някакъв спирт, обаче аптекарът му казва: не, не, такива работи няма да помогнат. Ще вземеш една касетка кисело мляко, ще го изсипеш в някакъв голям съд, ще влезеш вътре да се натопиш и то ще ти вземе топлината и ще се оправиш. Той взима една касетка цяла с кисело мляко и се връща при бабата. Тя, нали, го вижда, че носи това цялото кисело мляко. И, нали, пита, имаш ли някакъв голям леген или каца, нали, за това кисело мляко. И тя го казва: да. Той е като: добре, аз се кача горе, ти ми я донеси. И...
Носи му легена, той затваря вратата там. Обаче бабата, защото е много любопитна да разбере какво се случва с целият този процес, с това кисело мляко и легена. Гледа през ключалката така хубаво да види. Гледа ли той гол целия и разкрачва се върху легена и се потапя целия вътре. Тя седи сега и си мисли жената. До сега вика, цял живот съм ги гледала как се празнят, обаче как се пълнят за какво беше това? Това беше от нас Кил Феномен, надяваме се нашият епизод номер 10 на Татко ви ще ги да ви е харесал. Припомняме ви още веднъж условието за епизод 11, ако искате лайкнете видеото и ни последете в Instagram при точно 8000 фолуара, нов епизод на Татко ви ще ги. Също така и не забравяйте към банката на Кинофен, ако искате още такива забавни видеа, филмови ревюта, класация, бе, каквото се сети свързан със света на киното, а пък ако сте фенове на гейминга, може да се абонирате и с другия ни канал GameFan. Долу коментарите напишете и с кого искате да бъде 11-та част. Също влезте и в техните профили и на спамете, искаме Татко ви ще ги с Кинофен, искаме Татко ви ще ги с Кинофен. И да, това беше от нас Кинофен, чао!